Така ли ми се струва или май е месецът на BMW-тата? Имаме още едно отлично предложение за вас. 520 двойка дизел с 190 конски сили. Нека го разгледаме. А ето ни отвътре, както виждате, имаме прекрасен кафяв кожен салон, автомобилът е много запазен и много стилен. Имаме навигация с 360 камера и Parktronic и Apple CarPlay и Android Auto, пробег от 101 000 км, дигитално табло, имаме Lane Assist, темпомат, пера на волана, подгрев и памет на седалките, 3 режима на шофиране, EcoPro, Sport и Comfort, Harman Kardon озвучителна система и цялата задна част на автомобила е с шторички. Ако това видео ви е харесало, знаете процедурата, подкрепете го с един палец и се абонирайте за нашия канал. Занимаваме се с внос на автомобили и по поръчка. Повече за нашата дейност ще намерите на нашия сайт 7cars.bg, а също и пълната обява на това BMW.